Очаквала ли си подобно посрещане и какви са първите емоции и вълнения от стъпването на българска земя? Емоциите са много хубави, много съм щастлива. Да, очаквах. Знаех, че ще има толкова много хора. Досетих радостта им още там. Всъщност осъзнали какво направи? Какво много ни даде? Още не съм осъзнала с времето, но усеща се на момента, като си припомниш какво е. Сега мислиш ли пак за някоя среща, нещо? Премислиш ли всичко, което премина в Рио? Да, и когато го премислям, дай се и разплаквам от радост и даже на моменти ми се иска пак да се повтори деня, колкото и да ми е било тежко, за да изпитам същата емоция. Честно казано, гледайки те, имах чувството, че излезеш на терен с елата ме, вижте сега, какво ще ми покажа. Как се надъхваше преди да излезеш на тепих? Ами, че само един ден остана, за който съм тренирала 2 години, сега отивам и трябва да дам всичко от себе си. Дето треньорите само ми казаха, ако трябва да се сбиеш на война си, и отивах така. Добре, да, цялото това изтощение, което със сигурност си усещала, как успя да го пренебрегнеш, за сметка на какво? Цялото това изтощение, има си напрежение, има си много тежките моменти, благодарение на тактиката на треньора, на подготовката, благодарение на моите родители, на баща ми с съветите, които ме е дал, ме подкрепил, благодарение на моя приятел, нали, къде ми запълва времето, нали, с хубави емоции. Всичко това ми помогна да се справя. Как беше най-тежко? Може би вече като излизах за финалната среща, за медала, защото ако спечеля, печеля за цяла България, печеля, това е първия медал, ако загубя, без нищо се връщам. Връщаш ли си към срещата, която загуби? Има ли нотка на съжаление или надделяват всички положителни емоции от медала? Да, съжалявам, защото не се сборих така както трябваше, така както можех. Даже и не пробвах, нямах време. Какви са целите и амбициите от тук нататък? Еми, от тук нататък се целим в по-голямото стъпало му. Дай Боже, олимпийския връх. Шефът на федерацията Валентин Йорданов вече предрече, че ще спечелиш олимпийска титла. Готова ли си да работиш достатъчно, за да стигнеш тази цел? Да, готова съм, ще дам всичко себе си, щом той е видял това в мене, значи ще стане. Танцовата стъпка, с която напуснате пиха, беше ли планирана или просто емоционален изблик? Не, това е просто емоция, ти се радваш, ти не знаеш даже какво да реагираш, ти не знаеш какво си направил. Не знам, просто е готино. Кои бяха първите хора, с които се чу по телефона от България? Какво ти казаха ти, какво им казаха? Първо исках да се чуя с баща ми, нали, да му кажа, да го питам дали ме е гледал и това са близките, роднините. Кое беше най-нетрадиционното, най-запомнящото се пожелание след спечелването на бронзовия медал, което получи? Най-нетрадиционно? Не знам, не помня, те бяха толкова много. Кога бяха най-дългите секунди за теб? Може би тази последна една минута, в която аржентинката ме доближи, нали, по резултати, в който трябваше. Не имах шанс да дам точка. Дам ли точка? Губих. Радваш ли се, че успя нещо, което ти коментира за думата туристи, която се използва за част от спортистите? Ясно е, че никой не визира борците с нея. Как изобщо реши да говориш по тази тема? Наистина ли си се почувства обидена и ти? Да, аз наистина бях много обидена. Направи ми впечатление, защото как може така да говорят, как може така да реагират? Тоест те омаловажават нашия труд, в който аз знам самата, че 2 години съм се прибирала вкъщи. И затова ми стана кофти, затова го споменах. Имаше допинг скандал с Силвия Дънекова, това повлия ли ви по някакъв начин? Не, леката си атлетика, си е лека атлетика, ние сме си борбата. Къде ще почиваш? Имаш ли вече планове за море, планина или? Не, аз съм от Варна, на морето, вкъщи, това ме е мечта да се прибера.